Браво, мама, така ще помогнеш. Тази поръчка. Опа! Ку-ку! Ку-ку! Ух, няма, мамо, не си ударено. Ставай, ставай, ставай. Няма. Аз се сложих легнала. Мамо, виж, може легнала и седнала. Да. Ето, седнала. Ето и легнала. Мам, как иска седнала или легнала? Седнала. Да може да вижда. Така? Ма тя обича да спи. Ма тя се не спава и. Аз ще отида да приготвя малко храна и ще ги водя в парка. Че ти нали ще ходиш на среща? Дайте